За най-якото БМВ, за черния кошмар с ангелските очи. Няма кой да го гъта, няма шанс. Айде, Бони, айде! Изестимо на старата, изестимо на старата. Кани всички маняци, каня всички маняци да ми излизат на старата, да ми излизат на старата. Щип, щип, щипили, доп, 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 доп. Yes, yes, yes. Ето май човека за непобедимият. Взема осмицата оригинално. За най-якото БМВ, град Угърчин. От Краси за Бони и за Румяна. Айде, шампионе! 900 коня. За най-якото БМВ, черния кошмар. Яша Бони. Щип, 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 щипили, доп, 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 доп. И за неговите момичета оригинално, Ники. И най-вече за неговата съпруга, за Руми. И за Сими на старта, каня всички маняци, всички маняци. Той не се страхува, той е човека. Щибили, доп, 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 доп. Yes, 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 yes. Изпълнена, бейби, que pasa, amigo? Andre está назад, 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 назад. Тик-тик-так, yes, тик-тик-так, yes. Ей, момиче, запази този садъкник. Ще щипта тук и там, да всякът ще ти пита е защо. Yes, yes. И за неговите две принцеси. За Бони с трите жени. Айде, шампионе! За Руми шефката оригинално. За оригиналната. Сега. Каня всички маняци. Чу! Да ми излизат на старата. Рун, рун. Явари, дай малко газ, малко газ. Покажи какво може. Яно! А така. Яно! Това е бързото момче. Яно! Яша, Бони, Яша! Черния кошмар с ангелските очи. Няма кой да го гърта, няма шанс. Янано! А, така. Сега. Атутурдак. Атутурдак. Yes. Атутурдак. Атутурдак. Yes. Атутурдак. Атутурдак. Yes. Атутурдак. За най-якото БМВ, за черния кошмар с ангелските очи. Андобаро Гаручин. Андобаро Гаручин. Няма шанс, няма шанс, няма шанс да го гътат. Няма шанс, няма шанс.
няма шанс да го гътат. Номерлан, пускай гайдата. Че! No. Сега. Ще бири доп. Yes. И спомена, бейби, ке паса, амиго, ондре, стат, назад. Тик-тик, yes, тик-тик-так, yes, тик-тик-так, yes, тик-тик-так, yes. Айде, Яша, боли, Яша, шампионе! Сега. Изнестимо на старта, каня всички маняци на правата за Ловеч. Yes. Каня всички маняци да ми излизат на правата. Боли казва, той не се страхува. Това е Боли, шампиона, непобедимият. От краси за Боли и за Акс Бързия. И за Краси брадичката. Да доказва, тримата са винаги заедно. Няма кой да ги гъта, няма шанс. Желяне, обърни колонката насам. С големите сърца, дето имат. И барабаниста да дойде насам. Обърни едната колона, Желяне. Ариаша Бони! Така. Еха! Yes, цак. Yes, цак. Така. Айде, Бони! Да руби кеш оригинално! Кеш! Цак. И сега. Айде, Бони, бой. Тик-тик-так. Yes. Айде, Алекс, айде. Ето ги двамата с най-яките БМВ-та за най-мощните в Огърчин. Няма кой да ги стига, няма шанс, просто няма шанс. Върнити сте, лайти насам, бе. На микрофона, ело насам. Да има шоу да има. Също така, от Краси и брадичката, като поздравява Бони и Алекс. Шоу! Yes! И цак, yes! И 20 точки от Краси и брадичката. И продължаваме с Желян корнетиста. От Бони иска да поздрави. Като казва Бони, в една ден махолин, защото ще има ляв, десен и круше. Сега! Айде! Ляв, десен,
Бой, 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 бой. Айде, Бори! Айде, корнетисто! Айде lá, colega, lá menor. Няма да играеш ли? Аре, шампионе! И сега започваме само барабанки щипка. Ела насам с барабанките. Ай, на барабаниста! Само щипка! Само барабанки. Айде, кларнетисто! Стреляй! Благодарим на оркестъра, благодарим